Здравейте! Днес темата ни е посветена на 140 години от началото на военното образование в България. Солидно време, за да говорим за традиции и бъдещи тенденции, за това какво е да си от двете страни на преподавателската катедра и да си част от това образование. Сме поканили в студиото ни полковник от запаса, професор, доктор на икономическите науки Димитър Йончев. Здравейте! Здравейте! За военно образование можем да говорим от 1878 година, т.е. непосредствено след освобождението на България. С какво започва то? По чия образ и подобие е то организирано? Какво е началото? Като военна подготовка, може би трябва да се говори още за легиите. И имаме някакви традиции, които са заимствани от италианци, от руснаци, но определено след освобождението влиянието е на руската школа, която пък на свой ред е репродуцила пруската. И затова уставите много си приличат, отношението към военнослужащия. И това у нас дълго време оставя отпечатък, да не кажа и до последните години. Много интересно е, че първите години ние практически нямаме дори свой речник. И има куриозни неща, примерно в Сръбската война, когато нашите са преминали границата, преминали са Ниш, превзели са Пирот и са продължили, но бойният вик не е бил ура, както сега, е бил вперед. Ама те го говорили диалектно. Това не го знаех. Пирот, Пирот, и сърбите викали шаша в бугарин, Пирота взел, Пирота тражи. Къде тръгнал? Нашите хора чисто и просто използват руската терминология. Вие говорите за войната на капитаните, но къде са се формирали нашите кадри? Първите военни педагози, къде са се учили, подготвили? Те са буквално на място от обучението, което руснаци са правили, тъй като земската войска е трябва да бъде създадена веднага, наред с първите структури за сигурност, така че обучението е било на място. С течение на времето наши кадри започват да завършват академии, но не само в Русия, и се обучават в Виена, обучават се в Германия. На времето съм намирал на тавана на военна академия 5-те тома на Клаузевиц, преведени от артилерист капитан Лесев, човек с брилянтен немски. После славата на един от нашите специалисти, капитан Кирков, неговата военна етика е учебник в европейските военни училища. Да не пропускаме Дрангов. Дрангов, той е продукт, той е практически резултат от това обучение, и той не е само той. Всичките тия наши герои от войната са стратегически способности и с много специално отношение, примерно Заимов към войската, към хората, които са там, те са продукт на военното училище, на военно-образователната система. Така че ние постепенно стъпваме на краката си и придобиваме самостоятелност, бих казал, това отношение. Военното образование е едно от малкото неща в България, които почти не са имали свое прекъсване. Някакво малко прекъсване е имало само по време на Балканската война. Добре, вие сте преподавали и в военното училище, военния университет в Велико Търново, и в академията. Можете да направите сравнения. Познавате старата школа от преди 9 септември, познавате школата, социалистическата школа, преподавате и сега. Да направим някакво сравнение. Какви са били предимствата на образованието преди 9, след 9 и днес? Трябва да подчертаем един факт. Авторитета на преподавателите във военното училище при 9 е страхотен. Това са едни от най-утвърдените хора не само във военното дело, в науката, в гражданските знания. Аз си спомням, че като старши лейтенант по линията на... Тогава имаше едни такива рационализаторски инициативи и трябваше да отида да прочета една лекция по тая тема във военната академия. Бях млад офицер. И баща ми, който никой не ми е обръщал внимание, той е с майорско звание от войната, ме пита два пъти в военното училище. Казвам, да, ще прочетеш лекция. Казах, да. И той тръгна да ме води по Витушка. И където срещаше човек, съобщаваше, че това е сина ми, и той ще чете лекция. Еди къде си. Просто той не вярваше, че това нещо може да се случи, защото за неговото поколение офицерите са били нещо с невероятно достоинство. Когато на офицера в трамвая му поискат картата, той слиза.
не може да допусне да го подозрят, че той няма да изпълни това нещо, когато младши офицер влиза в сладкарница България и там са полковниците, той се обръща и напуска. Невероятно уважение. И обществото ги уважава, защото те се доказали във всички тия битки. Може би нямаме друга категория хора, които така да са се доказали. С това напомнят офицерската гордост и интелектуалност от 18-19 век в Европа и в Русия. Това е елит. Тази чест, тази офицерска чест, някак си изчезва това отношение към този елит, изчезва през... Вижте, има конкретен повод. Какъв е той? 58-ма година се провежда един от турийски пленум на БКП тогава и се въвежда института на политическите командири в армията по модела на комисарите, за да може да се контролира офицерския състав, за да има стабилност на властта. При тая централизирана власт, еднопартийна, достойнство на офицерите е опасна играчка и практически вече командирите никога не са сами, те са дублирани, както е дублиран целият модел и в икономиката. Това не е наше откритие, но това прави така, че достойнството става... Да, в България военните преврати са познато явление. Да, затова да. Са залемерки, предполагам. И не само за това, защото такъв е модела. И съществува една унификация, която към края на 50-те години вече обхваща целия бив соцлагер и това се случва навсякъде. Смятам, че до такава степен са били впечатлени нашите критици и разузнавачите от другата страна, от нашето офицерство старото, че когато започнаха промените след 10 ноември, към нашата армия бяха отправени едни много така оплашени погледи, бяха насочени хора и големи грижи бяха поети от нашите нови съюзници, да не би армията да направи нещо. Това беше сянката на уния офицери от преди 58 година. Тези, които бяха след това, нищо не можеха да направи, защото те бяха загубили това отношение към обществото, към себе си. Те бяха отдадени на службата и идеологически контролирани, тъй че там нямаше никаква опасност. И както се видя, армията ни, погледнато общо, офицерския корпус, понесе много тежки удари да се намали до тази степен, до която се намали. Съсипаха се много съдби, но никой не прояви никакъв опит за такава некоректна реакция. А също така армията ни, в сравнение с другите силови структури, много лесно влезе в новото русло с новите съюзници. И тя практически, ако мога да кажа така, по същество се натовизира. По финансови възможности не. Нека да се върнем към образованието все пак. Добре, сравнявайки, пак да направим сравнение. Да. Това, което са изучавали като дисциплини преди 9 септември, след това какво е липсвало от това обучение, при нас какво липсва, по обяснени причини, по обясними причини, след 9 изчезва националния елемент. И това патриотично възпитание... За мен са с идеологически. Да, вместо Шуми Марица имаш социалистическия химн. Точно това е разликата. И по този начин офицерите, които са останали от преди това и са имали боен опит, до 54-та година горе-долу работят. След това остават единици. При Женевските споразумения от 54-та година се освобождават много от тях. И нашето образование практически възприе програмите, които идваха от Съветския съюз и там се наблягаше, да го кажа така, на военната подготовка. Един много интересен експеримент се направи в нашата страна, под нашата собствена инициатива. Аз имах шанса да участвам в него без да съм знаел. Аз съм четвъртия випуск от общо 4 випуска, които учиха инженерни дисциплини 5 години ведно с военната подготовка. И това беше едно много натварено обучение, защото 5 години си на казармени начала, без да излизаш навън. И до обед си, като гражданско обучение, след обед си военен. И това напрежение, като биметална пластина, създаде много хора. И не случайно от тия 4 випуска беше гръбнака на това, което после се случи като промени. Но държавата след това реши, че това е много скъпо. И се премина на 4-годишен курс, наблегна се повече на практическите умения, така че
идеята да имате граждански специалисти остана на заден план. А същевременно тая идея е била много актуална, много съвременна. Аз след промените имах възможност и специално се интересувах как стои въпроса в Германия, във Франция и в Съединените щати. Обиколих и видях три различни системи, при които акцента винаги беше тези, които ги обучаваш за армията, първите на две години или пък по други манери в другите две държави, в щатите е така, учат заедно с цивилните си колеги и след това правят крачка в страни и продължават специализираното обучение. Вие сте и автор на учебник. То е всъщност един труд, написан го във връзка с една хабилитация, опит да се анализира състоянието на военното образование в нас, на системата на военното обучение и на къде може да се върви, защото по това време излизахме от една формула, когато много от образованията в страната бяха с програмите си в решение на Министерски съвет, с часовете, с обемите, хорариумите, т.е. гаранция беше, някакво качество се гарантираше още от разпоредби на Министерски съвет. Нямаше още частното обучение. И въпросът беше как да се направи така, че ние да вкараме този граждански елемент там, както го има по света. Но много бързо след това, когато започна отварянето на образованието, фактически то е модел на обучение, когато Министерският съвет ви заповядва хорариумите, вече отпадна. Но отпаднаха и други неща. Аз мога да кажа, че за съжаление военното образование сега може би е единственото място, което все още остава някакъв елемент на възпитание и то тясно професионално. Докато в цялото образование в страната проблема с възпитанието практически не съществува. Добре, вие познавате и преди 9-ти, и след 9-ти, и съвременното образование. Мислите ли, че в съвременното образование е изтеглена есенцията на тези два типа предишни образования? Имаме ли сега... Приемственост има. Значи мога да кажа, че професионална приемственост има. Имаме доста добри традиции на различните военни чинове, на какво равнище, какво да правят. И имаме много голям опит в екипна работа. Сега, например, в момента натовската терминология е много претенциозна, така даже бих казал малко помпозна. Ето, например, има 5 принципа, ще ви кажа да усетите как звучат. Когато обучавате в военното обучение, трябва да преследвате 5 резултата, способности, ефективност, многофункционалност, мобилност и превантивност. Сега нека да го кажа в старата школа какво означаваше. Това, примерно, казахте Дрангов. Трябва да си в състояние да направиш нещо, наистина да го правиш, да го правиш заедно с другите и да успяваш да предвиждаш какво ще стане. Ето го също казано по един нашенски начин. Сега, какво получаваме с новото говорене? Ами бих казал съвместимост. Защото това казано на английски звучи във всичките страни, държави на НАТО. Тоест, налага се да го правим, но принципно не променяме онова, с което ние сме силни. Да си готвим хората, да си вършат работа перфектно. Казвате, има традиция. А трябва ли да се върнем, защото в момента във военна академия не се предава военна история. Трябва ли да се върнем към тази си традиция, националната традиция във военното обучение? Това е във връзка наистина с възпитанието. Аз бих искал това да бъде и в цялата страна въобще. Не бива да възпитаваме безродници. Да се получават хора, които в смартфона не знае в коя точка на света се намира. Военната история е нещо, което много ни впечатляваше. Ние сме изучавали етика, естетика и историята и до ден днешен. Всичките ни колеги от нашите випуски с удоволствие си спомняме бисерите на преподавателя по военна история и той просто ни е вкарал главите. Беше много емоционален. Цели пасажи от нашата история, което в един момент те мотивира. Когато имате кризисни моменти, когато сте по бойна тревога, когато нещата са на кантари и знаеш, че рискът е много голям, някак си усещаш, че вървиш под стъпки, които вече са оттъпкани. Не мога да си представя чисто технократично да тръгнеш към саможертва. Без мотивация това е невъзможно. Вие ме водите към следващия ми въпрос. Добре, сега България няма национална доктрина. След 9 септември тя е имала идеология. Тоест, липсата на тази национална доктрина, която някога е била обединението на България, Сан-Стефанска България, обединението на България в етническите и граници, това, че липсва в момента такава една идеология,
На къде води военното обучение? То де-факто няма идеология. То е затворена система. Евроатлантизма би могло да бъде една обединена Европа, но... Не, по-скоро, когато си професионален... Каква е идеята? Когато си професионален военен, трябва да мотивираш престоя си там. Както казва Екзюпери, парите не са основание да си рискуваш живота, защото може да загубиш живота. Тогава за какво сте парите? И очевидно трябва да има нещо по-голямо от заплащането. И си мисля, че тези, които остават и се отдават на службата, сами... Аз гледам какви са им стиховете, какви са им литературните опити, какви са им техните откровения. Те живеят с мисълта, че служат на отечеството, живеят с мисълта, че се отдават на другите. Това е придобито в ученически години. Не само. Това е в момента на обучението, това е в момента на групата, в която се намираш, защото не бива да оставаш в абсолютна изолация, да смяташ, че ти си глупака на обществото. И затова хората се създават. Това се казва в психологията когнитивен дисонанс и ти излизаш от него, като създаваш, точно както един пушач, интелигентен, знае, че не трябва да пуши, но има концепция по въпроса. Но това, че в национален мащаб го няма, е само известна слабост, защото съвременният златен милиард на човечеството в нищо не вярва. Нито в отвъден живот, нито в ада, нито в рая. Ние сме абсолютно противоположни на тия джихадистски самоубийци, за които рая започва след смъртта. Ние в нищо такова не вярваме. Ние сме превърнали цялата тая идеология, която по-рано е мотивирала да понасяш трудностите на живота, милиони, ние сме превърнали само в нещо приятно, така и от удоволствие на удоволствие. Трудно е това море да създадем остров на силно мотивирани патриотични хора. Не случайно толкова време не може да се създадем такава доктрина, защото те създава по изкуствен път. А има ли възможност някога да се създаде? Има ли предпоставки? Дали е нужно? Трябва ли ни? Защото света много по-бързо бяга, отколкото ние го настигаме с разбирането си. Мисля се, че онова, което идва, никога не прилича на това, което е било. Ние го приличаваме, за да не се чувстваме загубени. Това го казвате в историческо предаване, което ние твърдим винаги, че историята се повтаря. Ами и заради това трябва да се познава. Тя е като патерица. Тя ни помага да не мислим, че сме загубени в новото. А всъщност по този начин ние се мъчим да го вкараме там, дето то не е. Но то след време се връща. Добре, професор Йончев. Вие в момента преподавате сигурност. Да, национална сигурност, общо казано. Национална сигурност. Да. Мисълта ми е, че вие в граждански университет, не в военен университет предавате. Познавате всички компоненти в военните университети. Създават се кадри в сферата на сигурността, които не се знае какво се случва с тях. Това не е ли опасно? Не са едни... Доста граждански университети създават такива кадри. Понеже са частни и понеже има интерес към националната сигурност, имат студенти в едно време, когато намалява населението. И това обяснява опитите тук и там, но те в никой случай не са съвместими най-малко в голяма степен с това, което се обучава в специализираните военни учебни заведения. Друг въпрос е, че в пък самите тия учебни заведения се отварят подобни граждански специалности, което е малко по-странно вече от гледна точка на равнопоставеност на собствености. Но аз искам да ви кажа, че преди време имах 6 години в агенцията по акредитация, отговарях за обучението по национална сигурност. Когато въведохме нови критерии, 117 критерия да оценяваме университетите, първи трябваше да мине военния университет в Търново. По блестящ начин ми на колегите бяха съвършени. Вярно е, не им сложиха максималната оценка, защото тук имаме свещени крави, Софийски университет, Пловдивски медицински, но те бяха наистина безупречни и това им прави чест. Бях горд с това, че те могат да го направят и при цялата оскъдица трябва да ви кажа, че има периоди, когато не нямат пари да плащат заплати. Да. Има периоди в военна академия, когато не могат да си плащат тока. Това е сега да ви питам, какви са спецификите между военните университети и гражданските, които обучават сигурност? Ами те са малко като френските жълти жилетки, само че не си обличат жилетките. В Франция, например, за някакви 5-7 години тук съсипаха социална система за защита на труда от 200 години. Ако по-рано ти казваха, сега ще затворим тук минното производство, но ще ти предложим да работиш в дърводобива, а след време 91-а година там направиха един закон, че на всеки 5 години всеки правоспособен французин може да минава през преценка на способности и да го насочат към какво да изучи, какви курсове да мине, за да се получи новата работа. Сега му казват, виж какво, Пиер, нищо не мога да ти предложим, оправяй
се сам, бъди инициативен, това е либералният свят. И практически така се получава в тия наши заведения. Они ти дават някакви минимални финансирания и те какво да правят? Правят магистри, обръщат се към обществените поръчки, търсят някакси да направят, търсят проекти по Европейски съюз, по НАТО и горе-долу стоят на повърхността. Но им е много трудно. Вие казахте Франция, давате примери с Франция. Не мога да не ви попитам в този контекст. Какво говорите, какво коментирате с вашите студенти по сигурност в момента за ситуацията във Франция? Ами има едно напрежение в съвременния свят, което идва как? От... Как? Вашия прочит какъв е на събитията? Либералният световния пазар е много тежък натиск срещу социалните държави. Точно както глобализацията, която протича като така, като американизация, заедно с една политика много пъти на силова, притиска традиционните местни култури, които са от съвсем друг тип и се получават реакции, които ни ужасяват. По подобен начин той е преход към, бих казал, неолиберализъм от неограничен тип. Представете си Дянков като човек, който години наред въвежда неговите мерки в България. Не жълти фалетки, ами ще пожълтеем всички. Добре, французите това... не се шегуват. Те имат традиции в областта на... Народопсихологията ли да, ги потиква? Да. Приятелите ми там ми казват така. Когато съм ги питал, как успяхте да направите така прекрасна система за защита на заетостта, защото тя наистина е фантастична. Да не говоря тук, да не се разчувстват хората. Но те ми казват така. Нито една от тези достижения не е направено благодарение на държавата, а въпреки нея. Така че там има гражданско общество, което просто не ще да се примири. Ами, те биха искали тая политика да спре. И не виждат друг начин, освен смяна на правителство. Вчера, например, отчитат 1 300 000 няколко хиляди души в цяла Франция. Това въобще не е шега. И като имаме предвид имигрантския поток? Това пък е друга работа. Знаете, крайните им квартали, историите, които бяха. И там има една, нека да го кажа направо, една злоупотреба. Когато станаха атентатите, правителството въведе извънредно положение. Но извънредното положение е една мярка, която е крайно краткосрочна. Те умножиха много. Тя хвана месеци, продължи, стана като бременност. Там специалистите взеха се тревожат. Какво става? Как управляваме по това? Гледам сега във въздуха е пак идеята за извънредно положение. Да, чувствам. Когато управляваш такава страна с извънредно положение, може да очакваш добри резултати. При Украина извънредното положение е съвсем друга шега, но тук няма шега. Какъв е начинът според вас за решаване на проблемите на Франция? Ами не може да се отиде към крайен либерализъм и да се говори за светло бъдеще. Ние сме държава, която е живяла светлото бъдеще, предпочитаме едно сиво настояще, без само да е настояще. Без помпозни обещания. Без светли бъдеще. Там сега ги залъгват със светло бъдеще, при това е екологично, боже мой. Добре, да погледнем и другите кризи в света. Напрежението между Украина и Русия, напрежението между Русия и САЩ. Значи Украина попадна между чука и наковалнята, стана инструмент на това напрежение. Геополитически нещата са стари като света, но има един нов елемент. В една територия, където винаги сухопътните империи са се намесвали, Хартленда, сърцевината на Европа, сега се появи океанската сила, Съединените щати, и практически напрежението с Русия влезе в една доста така висока степен на напрежение, но трябва да ви кажа, че докато Русия има тази територия и тия 64% от изкопаеми, няма начин да живее в съюзи, да й помагат другите, трябва сама да се оправя, защото желанието да се разглоби да. Русия е вечно. Вие напомняте древното правило, не знам дали беше на Клаузевиц, че войните се решават от ресурсите всъщност. Само това е. Само това е. И имаше някои играчи в високата политика, като Сара Пенси, спомням, в Съединените щати, които преди няколко години откровенно казаха, не е справедливо тя да има всичко. Това трябва да го разделим. Отделно Аляска, нали, не е вече, ние броим. Но това разделение в нашия свят не може да се получи така, както е било по време на империите. Тъй, че аз предполагам, тук ще си има икономически санкции, но голяма степен наблюдавам, че Русия някак си, изпадайки в тази ситуация, за да измъква свои ресурси, за да се усеща какво би могла да направи. Сега голямата борба, според мен, е всичко това, което около Украина, Азов и други неща ще има, е да се ограничи Северния поток, да даде американското гориво и ако може Германия да се държи по-далече от Москва. Но това са стари геополитически напрежения, няма да изчезнат.
Тоест, кратко. Вие сте спокоен за близкото и далечно бъдеще? Да. Един ден, като си отиде Путин, като минат изборите в Съединените щати, пак ще гледаме, но на един въпрос онзи ден, когато питаха Путин какво ще стане с Русия в деня, когато Путин ще е слязал от власт, той каза, че съм тръгнал да слизам. Така че трябва да почакаме. Добре, на къде върви света? В контекста на заплахите? Вижте, това вече е много сериозно нещо, което казвате. За съжаление. Какво казвате на студентите си? Ами опитвам се да ги вкарам в тая гледна точка на дядо Господ, да го видят света и да разберат какво странно нещо се е случило. Ние натрупахме вечен свят, натрупахме инструменти, комуникации, пазарни инструменти и така нататък, парични потоци, които направиха света ни взаимозависим. Ние произведохме човешка общност, планетарна, която, за разлика от всички предишни общности, е без кмет, цел съвет, без поп, без нищо. И практически тази човешка общност, в която действията на отделните играчи, които са взети от миналото, това е историята, действат както са действали по-рано, но влияят на всички в лодката, е много опасна игра. Защото сега моделите на поведение, фигурите на поведение от миналото са пагубни, тъй като влияят на цялото човечество. Кога човечеството в лицето на каква персона, в лицето на каква инфраструктура ще осъзнае себе си, абсолютно ми е трудно да ви го кажа. Макар, че съм чел много футуристични книги, но... През 90-те и 2000, от 2000-та до 2010-та някъде много се говореше за асиметричните войни, за проблема с тероризма. Сега някакси повече се говори за хибридни войни. Това мода ли е в сигурността? Ами да, тенденция думите... Тенденция някаква ли е? Или действително това са в момента заплахите? Хибридната война е по-голяма заплаха от... Заплахата от тероризма. Винаги е имало разнообразни действия, когато трябва да притискаш противника, но не е имало думата хибридна война. Един от големите философи на 20 век, Ричард Рорт, казва, че никога проблема не е нов, а езика, с който го описваме, може да бъде нов и тогава, ако той хване място, става модерен език. Абсолютно е така, защото, пак подчертавам, в една общност, в която единствено спасение е общността да знае себе си, за да може някак да се регулира, ние нямаме никакви структури, които да представляват това знание за себе си. Практически света действа инстинктивно, натрупва, продължава да създава все по-големи сложности, а в него действат отделни играчи, които нарушават равновесието. Единственото нещо е те да могат да правят повече контакти помежду си. Не случайно Тръмп вчера каза, че ние ще се срещнем. Ние трябва да се срещнем, защото и няма друг начин. Другото е несериозно. Не мога да си представя един организъм, как ще живее щастливо, ако черния дроб се печели войната с белия дроб. Просто следва опел. Тоест, вие сте оптимист. Ами, поради невъзможност да бъде друго. И можем да завършим предаването с Швейк, където се казва, че войната вървеше добре и от двете страни умираха хора, докато се намеси генералния щаб. Но той каза нещо друго, че ако имаш търпение, всичко се урежда. Благодаря ви много за това участие. Отново ще ви каним да ни гостувате. Това беше всичко за днес. Благодаря ви, че бяхте с нашето предаване и с мен Силвия Сиракова-Гвозден. Останете с програмата на Военния телевизионен канал. Лека вечер!